Здравейте, котарачета! Днес ще правим клипче на Nuzbrawl. Обаче не обикновено клипче. Ще видим колко омега бокс ще ни трябва, за да ни се паднат всички герои. Така, нека да се кръстим. Ще се кръстим омега бокс. Чай, къде е ото? Ето. Така. Имаме тъщелите. Да играем на това. То ние няма да играем в това клипче. Така, нека да отворим първо омега бокс. Шестица! Хора! Само 5 нови героя. Съжалявам много, ама 5 нови героя. Не, хора! Това е хубаво да върви. Добре. Това вече е по-добре. Успокоих се малко. Нищо, че видеото започна супер. Значи започваме с супер добър старт. Супер добър старт. Така. Имаме Сърч, Ейвит, Роза, Поко и Нито. Как Сърч? Така. Това път няма да има нищо. Това е втория омега бокс. Тъй да ми какво ще се падна от тройка. Ще ми ига тройка. Първи епик герой. Брок. Добре. И Колт. Да. Така, следващия. Дай. Това е девятка, няма да има нищо. Аз просто ще ги спамя. Десятка. Така. Нани, втория епик. Най-сетне. За сега се молим за повече от 10. Така. Вече имаме 10 броуъра. Не. Хора, аз се отказвам. Просто... Добре, успокоих се. Ако беше Legendary, съм... Ама как път не искаме, бро? Какво? Важното е, че нямаше Legendary. Все още не сме готови за Legendary. Вече имаме едно, което вече първо е игра. Ама това е изключение. Това е изключение. Няма капачно и не опира. Стига толкова. Това е добре късно. Абе, просто ще видим. Пресура съм. Пак нов герой. Не. Защо толкова рано? Защо бе, хора? Хора! Писта ми вече от тия легендари броуъри. Само те ми се парат. Добре, малко се успокоих. Вече няма да ни се парат. Това е супер! Супер, все още ще ни се парат. Ето хора. Аз още митик герой нямам. Та има вече 2. Интересно ми е кой ще бъде според вас първи митик. Кой ерити ще бъде? Супер ер. Познах. Така. Десятка няма да има нищо. Така, да се надяваме, че възможно най-скоро ще... Какво? Как хромати кредити? Това ми се случва за първи път. Така. Нека да видим. Сега ще се върна. Хора! Лайф апдейт! Дайнамайт! Дайнаджамп! Най-сетне! Сега ще се върна. Хора, вече отварям супер много време. Първия митик! Още един суперер. Колко ми остава? Само още 3! Стабилно! 11 къп. Още един нов герой. Дариел.
Така, остатни това супер герои, че не се правят само хубави неща. Така, нека да продължаваме. И сега ще се върне. Хора, тук що имах 11. Сега значи ще святка единица. Ето, гъс плаче, докато се върти. Миличкото детенце. Това не се брои, не го броите. Айде, още един герой. Така. Айде, още един герой. Какво се случва? Хора. Значи, Чък, който е боснал гъс, нищо, че се оценил долу. Не разбира. Последния супер най-стетно. Не. Ако искате, може да направим същото с Legendary Star дропве или с мегабоксове. Или, например, с само Star дропове. Може да го правим. Ако искате. Защото все пак, това е много сбро, за да правим опенинги. Така. Сега идвам. Когато треплят тия неща. Чакай да видим колко герои има. 27, брей! Имаме. Добре, аз и сега се връщам. По-скоро не, сега буквално точно когато отворих мегабокса, когато казах и сега се връщам, стана това. И сега... Сквик! Супер! Нов герой! Опа! Един хайперчет не е проблем. На Брок. Не. Опа, това е хайперчет. И на Биби. Не е проблем, защото на Биби е добър. Аз не видях колко има. Клонал Ръвс! Скоро Ръвс, защото вече не се казва Клонал Ръвс. Това му е писано. Добре. Дай да отворим още няколко боксове. И след това ще изкача един скетч. И след това ще си апгрейдвам всички герои на Макс. Дай, апгрейдваме ги. По-скоро трябва да ми станат 30. Трябва да спечелим още един герой. Но през 10 герои ще ги апгрейдваме. Така. Там е един герой просто. Просто ми дай един герой. Повече не ми трябва. Така. Ако не ми дадеш един герой, ще те заплаша. Чуваш ли ме? Сега ще се върна. Сега, ама веднага когато казах сега, стана това. Добре. Сега вече може да направя това. Така. Нямаме това. Сега се връщам. Dynamite Song Tutorial. Mon diela mon diela vem tuturu tururu tuturu tururu tuturu tururu
Защо? Не знам, че ми е толкова много. Не, това не е истина. Не. Макс. Сега ти не съм още 2 минути. Айде малко по-скоро да дадеш. Айде, малко по-скоро. Айде, поне една тройка или четвърта, петица, десятка. И сам. Ой, хора, имам паса в Brawl Stars. Не ви се хваля, ама просто искам да кажа, че печелих бой с кредити и от Legendary Star Drop Givi и от Mythic Star Drop сам, когато станах голд. И от първа ми Ranked Star Drop истинската, не в тази, спечелих новия Ranked скин, Supercell Make скин и Ranked скин, Dragon Bell. От първия ми Ranked Star Drop, когато станах бронз 2. Едгей! What up? Печелиме Едгей! Вече се имаме малко повече герои. Изморих се да отварям. Хора! Нещо ми става. Какво става в това клипче? Стават много странни неща. О, бам! Бам! You got бам! Давай! Charge to the max! Аз колко малко герои? Имам 35 герои. Що често не ми да? О, се решате максимум. Май да. Що така? Хора, което спечели много герой, ще се върна. Явно няма скоро да бъде. Или пък ще. Добре. Тъй още. Значи, когато печелим нов герой, ще се върне. Френк Сонг Туториал. Френк. Frank.
Нов герой! Казах да се върна, когато спечелим нов герой. Ма нищо странно се случва тук. Още един опит. Добре. Колко героя вече имам? 38! Ей, още 2 искам. Да остане 40. И съда. Да можем да ги максим. Още един ми трябва. И ще ги макна. Пак ще ми дава само единици. Сега ще се върна, когато имаме нов герой. Хора, имах 8 току-що и вече знаем 40 героя! И нека да ги максим. И един факт. Max Energy! Така, нека да си взем. Да си апгрейднем. Не да си взем. Чакайте след тук. Така. И вече апгрейдните герои. Аз ще се върна, когато спечелим много герои. Back on the grind. Съжалявам за това, което видяхте. Не беше случайно. Видите. Защото искам да идвам. Когато спечеля, спонсора. Най-сетне. Ще се върна, когато спечеля още един герой. Айде! Мой герой. Така. Трябва ми малко буст. Не знам какво да направим. Искам да си взема един личен решават просто. Искам. Просто много искам. Вече не изсипам нищо. Колко искам да си взема кредити. Ама не мога. Не мога, защото не е в правилата. Според мен това клип ще бъде на 2 часа. Да. Скоро клипчето ще завърши. Скоро. Когато стигна до 40 и трети герой. По-скоро 45. Айде. Дай още малко да бъде. Още 2 героя. Да има. Да има. Просто да има. Хора. И очаквайте клипчето на Майнкрафт скоро. Ламбок. Ще имам много смешни моменти. Като момента English or Spanish. Не, този момент много уважавам. За този момент ще разберете когато скача клипчето. Повече спойлери няма да ви давам. Така. Дай. Дай. Тази вече ми дава по двойка. Значи вече ми трябва тройка.
Да. Един герой приключен клип. Правим сме нещо много важно. Не, обърках се, не е това. И това. Ма чакай малко. Има още едно важно нещо. Мелоди Сапин туториал. Melodians tatuante. И така, хора, това беше днешното клипче. Ако ви е харесало, оставете един палец нагоре, абонирайте се за канал, а от мен чао. Чао. Аре бе, чао! Хора, чао!